Vejte, chora, dneska igrajeme. Fuj, igrajeme. Graves. Da. Igrajeme Graves džungo. Da. Igrajeme Graves džungo. Bro. И така, тук говорим с господин Тръмп по телефона. Не го знаете, господин Доналд Тръмп. Господин Доналд Тръмп. Ай, топа не се показва в скайп. Шит. Ох. Те, каква има джунглата? Bro. Добре. Не е добър трейд, ама. Та жел знае кой да трепе, бе. Шива на жел. Мършек жел. Жебо мърш. А, това чува как се ориентира в вентилатора. Абе, това между другото ми интересува колко фарм ще даде. На 79. О, да, да, осва.
Вие това ми даде 10 форма. Странно. Това е първият ми лейнър от тук. Отскоро, който си чисти джунглата както трябва. Най-странното е, че още не сме се видяли. Това да покажа вата, да е по-бързо. Не е вата. Ало? А, Долап, какво става? Утре съм при теб. Утре, утре. Утре! А, до 12. Ще видя до 12, че мога на ски. Абе, това... Ще видя. Това, тя шапка, шапката ти е в мене. Ми не знам, взел съм я явно, че съм я грабнал с бинтовете или нещо, какво станало. Пума май беше, не патриот. Пума. О, Павчо. Ще я върна само, но ми напомниш, че... Да. Екстра съм, бе? Ти? Екстра съм! Ок. Ще му предам. Изчакай още малко, Павчо. Ае. Кой ще чака, бе? Не им предам, да цеката. Какво правите, пичо? А сега кой дърдори тук с нас узнай? Павчо. О, здрасти, Павчо. Павчо, как е живота, Павчо? Бате, Razer Tapen Coming, какво ще да ми седмица да дойде, бате? Ма ти цъкши ме са лозари? Не. Чакам Razer Tapen. Кво чакаш? Една Razer мишка. Това мишка чакаш, бе, ред ли си? Тайпан се казва, бе, брат. Кво е това? Много ти е на мишка. Това мишка, бе? На Razer. Кво е това? Не знаеш кво е Razer. Откъде знам кво е това? Да, бе, вярно ти. Аз поиграя Грейв джунгла. Кой? Грейв джунгла. ОП е много опи, но не е най-силни герои. ОП е много. Но. И сега съм с някакво с бул-буф и сред бъв. И отивам на ганга на... А, не, това няма нужда ганга. А, има нужда. А то Дарио съм май с пасивката, ще го убие. Да. Най-якото нещо. Ммм.
Ей, Дуки взе първия си кил. Е, ти верно. Ти верно си буфира, бе. Ти не ми вярваш? Не, вярвам ти, бе. Мисля, че си свършил. Кога да свърши, бе? Ние като почваме да говорим, аз бях стъкно, бях ми зарежах героите. А, бе. Чего ти не така, че да спираш? Чего ти имам на какво? Да спираш да цъкаш. Нищо такова не съм ти казал, бе. Бате, каза ми. Бате, нищо такова не съм казал. Абе, папа. Павчо, с мене ли? Аре, играйте там някакви едно в едното и после да ще цъкаме всички. Не, бе, не бе, ще цъкаме на спа. Ма не цъкайте, бе, аз съм 11-та минута, смисъл. Това не е бързо. Е, са. Половин час, аз ще цъкате там нещо друго. Бата, тоя тапанар на Мидлена не си научи урока, бе. Гляхте ли мача на Григор? Не, не, бе, папчо, нямате ли... То ние, ние това правихме по-английски. Да, те ще бачат. Кво е било? Па, пиши ли, къде е зарядната и там, къде си го? О, аре някакво сейдж, бе. Това е бати въртава. Не е ли Nexus Siege? Да, но аз ми правим Siege. Чакай също пай. Хора ще ви затворя и ще ви извън, и ще ви извън за малко. Айде. Чай, че заради тая ме убиха, педа. Заради тоя лузър ме убиха. Тук, тук ли си е Пачо? Да, бе, да. Поиграй. Лига. Да, да. Дали в джунгла. А? Бата, не мога да чуя. Фодър Доржа. Ехо. Павчо. Ура. Ми, лаги ти? Сега ще чуя дали да ганга на бот.
хилео негри. О, Павчо, какво става? Абе, узора, узора, нали ще се върне в разговор? О, да. Еми, май го няма. Майка му лузърска. Ах, мама му лузърска. Тач Махал. Ти познаваш Тач Махал? На тази дата, в 6 без 9. Майка му мръсна и лъкарчето ясу. Умидуална се, мама му де. Б. Павчо, ти викаш и Б. Какво? А, ти що не говориш? Бате, пусни ме така. Бате, не те чувам, бате. Бате, още не те чувам, бате. Уау! Препана всички. Бам! Бам! Бам, бам, бам. Лоло, бамбина, шка, бамбина. О, що ги напомпих така? То си ебал, цаката си ебал. Ма, цака, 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 ба, пара, цака, ба. То педарас нещо, ладно. О, той има ли редбов? О, той няма редбов. Той да има и да няма, кое е спасението? Никво. Купрайте, купрайте, купрайте. Гледай какви са негри, гледай какви са негри, пак бе. Вика, пак ли негри тормозят града ни? А, сега кажем ви, че съм с човека. О, добре. Ууу! Oh,
Бата, как ме умрех, не знам. Не, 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 не ми взима. Дали, откъв зор трябва да тапа? По часа да ми взима. Аре са умри, ма. Умри са, умри от тия сутове. Да ти вземе бълби, да ти вземе шиваните вълци. Да ти вземе. Ти на вълчи един, ти на вълчи, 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 вълчи. Ти на вълчи един. Бра, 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 бра. Айде, бра, зин, ланди. Зините, супер зонди. Някъв. Тъс тази игра съм се рекол веднъж. О, Павчо. Another fucking monkey is there online. Мис кликнах. Nice. Nice, nice, nice.
Nice baby, baby. Шест, четири, седем, сто, четири, сварно, стабилно, стабилно. Тя, между те ще ни пит малко. Причиме и аз не ни дари в нея. Every day, every week. Добре, обясни ми, как подявлете ме стъна? Павчо, какво става? Бре. А, Паца, ако тука не мине, некои аз съм тръмва юнетка. Това звучи странно, бе. Това, защото съм мора за ръкова те намитива и фили. Какво да ви кажа друго? Мога се взема. Еми, колко толкова все пак. И така да ще победи. Бата, защо са от тия те да умират? Не мога да се. Само шимпанзето е, бата, някакво. Бата,
Стабилно аутплейна се чувстват. А Павчо тука ли си? А? А брат, говори нещо, а ти искат някакъв в тея... Брат, говоря, но нищо не се чува то. А, що не се чува? И що така вика Павчо? Едно е така елегантно 200 пара. Коля минута си? 300. Ма съм грей в джунгла. Ака? Кво викаш? Само малко тук ще ми ебут мамицата. Какво правиш ти? Има няма тапе. Какво викаш, Павчо? Ай, битва. Ти какво играеш? Ти какво играеш, Павчо? Какво? Лига ли играеш? Абе, играеш за... Аранг? А рамка ли е? Тебе е не. Ма що Розър не е в разговора? Три минути, значи имам 3 минути, 3 минути елексир. Добре, имам 400 АДЕ, 300 критикал, 1 атак спид, 30% CDR, има много демидж. Бата, връщането на кюто ми е 400. Е, че съм. Така, пак пръднах, не ме е срам. Денго. Добре, взехме инхибиторче. Инхибитор. The fuck? Това беше некое много мощно доги. Бре, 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 ма, айде бра, да не знам да. Добре, левел 18. Пюр мощ, невероятна сила, гъвкавост, издръжливост, манкавост. Фак, фак,
Fuck me. Yay! Ах, мамицата ти шива на маймуна! Та зима. Бате, тая игра ще е дълга. Бате, смайта ме бие 1000 демидж. What? Павчо! Смайта ми бие 1000 демидж. Вау. Everyday, every weekend. Everyday, every weekend. Така. Пичо и пичо е, Сани баха майката. Взимат дракона. Взимат... Не, не го взимат. То... То отида да взима дракона. Get it. Fast. Е, те са някакви много брутално тъпите бати. То мога отборе някакъв бах ти шашевия. Проба се да трепа ти супер стената му бати. Бръх. Бре. 69-орка на разсънване. Абе, дали го мога тоя дрейк бат се чуя? Какъв дрейк е барон? А, Павчо, според тебе, дали мога барон с... Левсти, чакай, аз имам ли левсти? Мисля, просто барон с Грейс. Май съм сигурен дали мога изобщо. 450 АД, не мисля, че има проблем. Ти какво мислиш, Павчо? Ти помниш като тази вашата учителка ми се караш? А, тя па не беше вашата чата. Добре, Павчо, започвам. О, 100% мога с оборон! А, не, не е 100%. Не левстия такова. Също баш левстия ми трябва. 20% левстия. Мара кил. Не. Андудни! Добре, Павчо, моментът наистина е това. Дали той ще успее да вземе този Soul Baron? Every day, every weekend.
Са най-акото е, че и смайта пак ни бие много. Смайта, смайта е ОП. Бате, сега майката, сега ще ни бият. Я са какво толкова се зареби този пасол барон? Ама исках бе, какво? Сол барон, че греш не е зле, нали Павчо? Али го? А? Али го да? Ми, 1900 хилт му оставаш има би. Everyday. Every day I'm so fulfilling. Да, и сега те имат нафидено ясно. От тези дет най-ги обичам. Fuck, ти тук нещо си. Бати играта, бати. То ясно ми е бра, майката. Кога си лел 7 ясно е, бати? Ти си ясно фул бил, то тогава нищо не мога да спре тебе. Е това е шиваното на дългите игри, като те не ми ти има, има ясно. Арсти. Това е като бати тромпет гъзи. Аре, по-резко. Добре хора, това беше от тази игра. Надявам се, че ви ще е харесало. Дайте палец нагоре и до следващия път.